Скъпи приятели, здравейте отново! Днес ще ви покажа една вкусна чорба от леща. Включваме котлона. Тук имам около 250 грама леща. Ще добавим още водичка. Сега тук имам един морков и един малък стрък прас лук. Морковът вече съм го нарязал на ето такива лентички, да ги кажеме, но сега трябва да го нарежа на още по-ситно. След като нарязахме моркова, идва време и на праза. След като прибавихме и праза, вариме лещата до полуготовност и след това продължаваме с нашата рецепта. Лещата вече е почти готова. Сега ще си нарежа ето тези вкусни карначета. Ето на такива. Сега слагам леко да се запържат карначетата. Така. Малко олио. Вече карначетата се позапържиха, сега прибавям към тях ето това количество доматено пюре, което е около, да речем, 200 мл. Овкусявам с чесън на прах.
и добавяме гарначетата и доматите към лещата. Разбъркваме. Малко сол или сол на вкус. Ще проверим после как е. Така. И накрая завършваме с чубрица. След около 10 минутки, скъпи приятели, ще бъдем готови за сервиране. Скъпи приятели, това беше моето предложение за вкусна леща чорба с гарначета. До нови срещи!